Здравейте, аз съм Шерон Хекс и както сте видяли от заглавието на това видео, днес има малка изненада за вас, именно имаме нови тениски. Освен това, сега ще ви ги покажа, ще ви кажа къде може да си ги поръчате, ще ви кажа цена, ще ви кажа абсолютно всичко. Та, преди да започна, искам да добавя, че тези щампи са чисто нови, три от тях. И до сега не сме имали такива тениски, така че надявам се да ви харесат, защото са мега яки. Така, започваме с ето тази. Надявам се добре да се вижда на клипа. Долу в описанието ще сложа линк, откъдето можете да си ги закупите, сайта OZON.BG. Цената им е 19,90, като ви не плащате доставка, защото до сега предните тениски бяха и с доставка. Общо излизаш към 23, а сега на тези са точно 19,90 и нищо повече. Така, това беше първата, както виждате, не сте виждали подобно нещо до сега. Ето е следващата, показвам ги в различни цветове. Ето тази, синя тениска с тази щампа, надявам се да ви харесат. Така, продължаваме нататък. Ето тази първата, само че в синьо. И това са трите нови щампи. Други няма. Чакайте, три минаха, нали, или две? Ами, нещо бърках тук. Не знам, сега ще видим какво има. Така, продължаваме с тази. Тази вече я знаете. Но аз пак я предлагам на по-добра цена даже. Така, продължаваме с следващата. Ето тази. На черна тениска. Има ги цветовете, там като влезете в сайта ще може да видите и различните размери. Има S-ки, има M-ки, има L и XL. Освен това ги има в няколко цвята, просто ще разгледате. Има и снимки с мен, как съм се снимал с тях. Ето тази на зелена тениска. За жалост в момента няма женски, но ще бъдат добавени възможно най-скоро, така че да си знаете. Следва ето тази. На бяла тениска. И тази, която не знам защо, просто ме подредил най-отдолу. Тази също е нова щампа, вижте я, много яка. Стилът много ме кефи, защото е някакъв такъв ръбест и изглежда много яко. Надявам се светлината да не прецаква качеството на самата щампа, понеже на снимките малко бледо изглеждаше заради бялата светлина. Но няма значение. Та, това са тениските, линк към тях ще има в описанието. Както ви казах, цената им е 19,90. Може да очаквате доставка, ако я поръчате следващите 2 дена, защото тениските се печатат и след това директно ви се пращат. И това ще бъде всичко това кратко видео. Надявам се новите тениски да са ви харесали. Може да оставите коментар с мнение за новите 3 щампи, защото, както казах, те са чисто нови. И това ще бъде всичко от мен. Чао, чао!